Можеш ли да победиш враговете си с силата на природните стихии? Разбери в Шаолински хроники. По-късно, виж екипът ни от супергерой, Фантастичната четворка. Остани с нас за най-великите герои на всички времена. Фантастичната четворка. Следва. По-късно, приготви се за кунг-фу екшън с кунг-фу пилета. Пилетата не умеят кунг-фу, така си мислиш ти? Гледай кунг-фу пилета. Следва. По-късно, Гъмбъл и Дарвин отново се раздават до край в невероятният свят на Гъмбъл. Гъмбъл и Дарвин отново приключенстват в невероятният свят на Гъмбъл. Следва. По-късно, Робот Бой показва на лошите как се прави. Забавлявай се! Ще стане ли Робот Бой истинско момче? Виж в Робот Бой. Следва по Cartoon Network. По-късно, Елият ще ти покаже на какво е способно въображението ти. Остани с нас за Елият Хлапето. Какво става, когато развихриш въображението си? Виж сам в Елият Хлапето. Следва. По-късно, Гъмбъл и Дарвин отново се раздават до край в невероятният свят на Гъмбъл. Гъмбъл и Дарвин отново приключенстват в невероятният свят на Гъмбъл. Следва. По-късно, силата на природните стихии те очаква. Време е за Шаолински хроники. Можеш ли да победиш враговете си с силата на природните стихии? Разбери в Шаолински хроники. А след това е време за още щури планове с още епизоди на Анджело е върхът. Дали днес плановете на Анджело ще успеят? Виж след малко в Анджело е върхът. По-късно, Гъмбъл и Дарвин отново се раздават до край в невероятният свят на Гъмбъл. Гъмбъл и Дарвин отново приключенстват в невероятният свят на Гъмбъл. Следва. По-късно, Джони Тест отново е опитно зайче. Тук, по Cartoon Network.